Здравейте, казвам се Тодор Георгиев Тоши от Vibe Photography и днес ще си говорим за първият автофокусен RF Mount обектив, който не е на Canon. Става въпрос за ето това малко бижу Sigma 1850 f2.8 DC DN. Това е стандартен светлоусилен зум обектив за RF Mount за кроп сензор на Canon. Преди да разгледаме по-подробно този обектив, защо той е изключително важен за RF системата на Canon. До този момент кроп камерите от RF Mount на Canon имат единствено няколко RFS обектива, които обикновено са с доста по-затворени бленди. Защо това е важно? Защото по-отворена бленда, по-светъл обектив винаги ще ни помогнат да постигнем по-добри, по-професионално изглеждащи резултати и със сигурност ще ни дадат много по-добър перформанс от камерата в по-предизвикателни условия на светлина. Първото впечатление, което ни прави обектива е, че е изключително малък, изключително компактен и изключително лек. Това го прави много подходящ за пътуване, за травел фотография. Отново, всъщност е доста уникално, че толкова малък обектив има светлосила от 2.8. Може да видите, имаме при самия зум мъничък екстенд. Освен този зум ринг, който е доста плавен и доста удобен, имаме втори по-малък, доста бърз фокусен ринг, ако решим да използваме ръчен фокус за видео или за кадри, които изискват малко повече fine tuning, както му се казва. Самият обектив идва с сенник, който е много малък, много удобен за слагане, изобщо не увеличава драстично много размера му и изглежда всъщност естетично доста добре. Само за сравнение ще ви покажа как изглежда този обектив Sigma 1850 2.8, сравнен с стандартен RF зум на Canon 2470 2.8. Тук разликата е наистина гигантска в размерите. Както виждате, Sigma е 3 пъти по-малка, 3 пъти по-лека и доста добър избор, ако искаме нещо доста по-маничко за травел фотография, за стрит фотография и за такива генерални дейности. През последните 2 месеца имах възможността да снимам с Sigma 1850 2.8 заедно с моят Canon R7. Занесох Sigma-та на няколко сватби, на няколко кръщенета. Снимахме няколко реклами, свързани дори с спортни неща. Затова ще ви покажа различни кадри, как се справи Sigma-та. Започваме с няколко снимки от реклама, която снимахме за един български бранд. Виждате, имахме момиче в народна носия в лавандула. Това е абсолютно суровия кадър. В случая сме снимали на 2.8 на 50 мм. Съвсем бързичко повдигаме сенките, за да видим динамик рейнджа, който камерата си го има така или иначе. Както виждате, имаме повече от добър детайл, повече от прилична острота. Тук дори имаме някакви насекоми, които са се хванали. Блъра е изключително приличен. Foreground blur, background blur. Ето тук имаме доста по-близка снимка, скрита в лавандулата. Виждате, дори порите на кожата се виждат. Имаме така доста хубава, доста прилична острота, дори при 200% кроп. Нямаме огромен шум. Разбира се, няма как да очакваме от кроп сензор да изкара същият перформанс като full frame сензор, но резултатът е абсолютно добър. Ето.
Тук имаме снимка направена на... това е обработената, така няма значение. Тук имаме снимка направена на 18 мм, т.е. в другия край на обектива. Ето обработена, леко с корекцийки. Виждате, че отново имаме доста добра острота, доста добър детайл и дори на 18 мм хубав блър в бекграунда. Както ви казах, имах възможност да занеса обектива и на няколко сватби. Ето тук имаме кадри, например този от Дворецът Враня на 50 мм, бленда 2.8, да му сложим един бърз пресет. Както виждате, резултатите са повече от добри и задоволителни. Имаме доста хубав background blur. Имаме, разбира се, хубав фокус на нейното око, тъй като не са в една равнина на бленда 2.8, няма как той също да бъде добре фокусиран, но да речем, че това е кадър за тестване и наистина обективът върши работа. Тук имаме детайл на букет, който също изглежда много хубаво, много приятно. Така, тук тествахме, какво още тествахме? Да, тествахме близкия фокус, който е много добър на най-широко отворен обектив на 18 мм. Виждате, имаме детайл на пръстен, който е доста добре, че го имаме. Това е снимано от 7-8 см, доста близко и това определено е много важна функция на обектива. Виждате, кропваме, прибираме, имаме чудесен детайл на пръстен. Така. Тук сме на 2.8, виждате, момичетата вече са в една и съща равнина. Така, има нужда от малко така допълнителни неща, които няма да правим сега, но виждате, имаме хубав фокус, имаме страхотно боке, страхотен background blur. Малко ги събираме и резултатите са повече от добри за това, което очакваме и това, което искаме от този обектив. Впечатленията ми от автофокуса на обектива е, че е доста бърз, доста точен. Много рядко съм срещал каквито и да е проблеми и то не е нищо фатално, неща, които се решават много бързо. В всякакви условия обективът се е представил повече от задоволително. Остротата е на изключително добро ниво. В по-ниска, в по-лоша светлина, също на по-високо ISO, резултатите са повече от добри. Ако трябва да се даде обща оценка за обектива, то това е, че обектива е добър. Наистина. За ниската цена, която има, е абсолютно незаменим. RF Mount нямат други кроп обективи, които да са светлосилни. Самите канонски обективи са на бленда между 4.5 и 6.3. Разликата между това дали ще направите портрет, например, на бленда 6.3 и 2.8 е огромна. Шансът да направите 3D поп на обектът ви, шансът да размажете повече фона, това ви го дава тази Sigma. В момента всъщност тя няма абсолютно никаква алтернатива, защото друг светлосилен зум за кроп сензор RF Mount просто няма. Всъщност има, но трябва да слагате адаптер. А това е Native RF Mount. Адаптера винаги увеличава теглото, увеличава размера. Въобще прави нещата една идея по-неудобни. Надявам се скоро да имам възможност да направя видео и за следващият RF обектив на Sigma, а до тогава обърнете внимание на това малко бижу и на фокус.